Гоше, приключи ли сагата ти с Левски? Да, приключи. Току-що. Какво повече нямаш никакви взаимоотношения с клуба? Какво се разбрахте? И нищо какво. От днеска съм, не съм футболист на Левски, вече окончателно всичко е подписано. Ще организирате и си фащам пъти от тук нататък. Живота продължава. Тежко ми е, но след толкова години тук има го и това във футбола. Така. Не точно това, все пак ти не си случайен футболист за Левски, като че ли тази раздел не трябваше да се случва точно така. Нали е трябвало или не е трябвало, въпросът е, че се случи. Не искам да се връщам назад, вече това е минало. За мен от тук вече съм свободен футболист и гледам моята кариера от тук нататък. А къде ще продължи тя? И тук до... или днес, или утре ще има някаква яснота, къде ще играе. България или чужбина? Не, България, в чужбина. Нещо си получил или какво е? Да, така е. Господин Баждеков, така ме... с признателност и незабравими мигове с синия екип. Ви ли го показвам на камера? Все пак и нещо топли ли? Една малка частица така в мен има топли. Това ли е но... Не, не е това, но просто отбора сега е на подготовка. Няма проблеми, ще се виждаме тук, сигурно ще организират нещо, аз съм готов. Естествено, ако имам възможност да пристигна, ще дойда и ще се разделим нормално като хората. Получи ли тази финансова компенсация, за която стана въпрос? Сашко Кович казва. По принцип не е имало проблем никога за тази финансова, просто трябваше някои други параметри така да се уточнат и всичко е точно. Анортозис, вариант ли? Не, казах ви, че анортозис има проблем, че трябваше да разтогна този договор декември месец. Ако бях разтогнал декември, щях вече да съм футболист на анортозис, но въпросът е, че не стана и така. Имаше възможност за Япония да заминеш преди време? Не. Отпадна като вариант. Поне ще ни сочиш ли Европа, Азия, Русия? Днеска нека имам сега разговори, нека... да остават всичко да е точно. По принцип вода разговори и в момента вода, но нищо конкретно не мога да ви кажа. Спомена, че ще се организира нещо за прощален мач ли става въпрос? Не, не, ако иска нещо ръководство да го направи, в смисъл пред медии, при такива неща, защото така е, че става, че и те да ги няма в клуба, е само господин Баждеков. Така че като ми звъннат, стига да мога да ще се отзова. Аргумента на Гонзо за разделата с теб беше, че така занижената спортна форма в последните 6 месеца. Ти съгласен ли с това мнение? Ако действително си бил занижена спортна форма, защо се случи това нещо? Сега да ви кажа честно, от тук нататък мисля напред. Кой какво казал, вече е минал. Разбирате ли? Нека да така се успокоя малко, защото бъдете сигурни, че тия 40 дена може би са ми най-тежките в живота, които оминах. И не ми е лесно и на мен. Благодаря ви. Кога говорите за формата пак? Нали ги имаш това?